Знаете ли, силните общности не се случват просто така. Те се градят на ясни правила и споделени ценности. Но какви са тези правила, когато говорим за едно училище? Какво го превръща в нещо повече от сграда с класни стаи? Днес ще направим точно това. Ще надникнем зад кулисите в документите на СУ Пейо Яворов в Пловдив, за да разберем как се изгражда една истинска образователна общност отвътре. И всичко започва с един ключов въпрос. Той е вдъхновен от официалния статут на училището. Какво всъщност означава да си иновативно училище? Дали това е просто един модерен етикет или е философия, която е вградена в самата ДНК на институцията? Ами, отговорът се крие точно в документите, които ще разгледаме заедно. Пътят ни днес минава през 5 основни спирки. Първо, ще разкодираме мисията и визията – компасът на училището. След това ще се потопим в принципите на общността. Ще се спрем и на този деликатен баланс между правата и задълженията. Ще погледнем и към стратегията за бъдещето. И накрая ще видим как цялата тази теория се превръща в жива практика. Така, да започваме от самото начало. Всяко голямо начинание има нужда от посока. За училището тази посока е зададена именно от неговата мисия и визия. Това е фундамента, върху който се гради всичко останало. Ето я и мисията, взета директно от стратегическия документ. Това, което веднага прави впечатление, е търсенето на баланс. От една страна имаме този стремеж към модерност, към конкурентна среда. От друга обаче имаме много ясно заявено намерение да се пазят традициите. Тоест, това не е просто училище, това е един вид мост между миналото и бъдещето. А визията? Тя гледа още по-надалеч, към крайния резултат. И целта не е просто да се предадат знания. Целта е да се изградят завършени личности. Ключовите думи тук са добродетели и активно взаимодействие. С други думи, училището се стреми да създаде не просто добри ученици, а ангажирани и отговорни граждани на бъдещето. Добре, след като вече знаем защо съществува училището, идва логичния въпрос – как точно функционира то в ежедневието си? Отговорът се крие в неговите етични принципи. Това са онези неписани закони, които движат цялата общност. Тези 5 принципа, взети от етичния кодекс, са основата на всичко. И те не са просто красиви думи на хартия, а истинско ръководство за действие. Забележете нещо интересно. Партньорство и диалог са поставени редом до иновации. Това ни показва, че прогресът не се разглежда като някакво индивидуално усилие, а като колективен процес, в който всички участват. И тук стигаме до същината на въпроса – как всички тези високи принципи се превръщат в конкретни правила за всеки един човек в училището. Навлизаме в сърцето на нашия анализ, този изключително важен баланс между правата и задълженията. Ето тук виждаме тази основна идея в действие. Правата не съществуват във вакуум. Правото да си активен участник, например, е абсолютно неразривно свързано с задължението да пазиш авторитета на училището. Това е онази двупосочна улица, която изгражда истинска отговорност. При учителите виждаме абсолютно същия баланс, но тук фокусът е върху професионализма. Свободата да избираш как да преподаваш върви ръка за ръка с огромната отговорност да пазиш здравето на учениците и да се развиваш постоянно. Това наистина подчертава колко централна е тяхната роля. А ролята на родителите? Тя е дефинирана като партньорство. Те имат правото да са информирани, да бъдат чути, но и задължението да са активни, да осигуряват присъствие, да съдействат. Училището тук не е просто някакъв доставчик на услуга. То е общност, в която родителите са абсолютно неразделна част. Добре, след като разгледахме как стоят нещата в момента, е време да погледнем към хоризонта. Какви са плановете на училището за развитие? Стратегията за бъдещето ни дава точно тази перспектива. Но тази стратегия не е просто списък с желания, хвърлени на хартия. Не, тя е здраво стъпила на земята. Всичко започва с един честен свод-анализ. Училището признава силните си страни, но, което е по-важно, не се страхува да погледне и слабостите си в очите.
И точно тази самооценка прави планирането толкова реалистично. И на базата на този анализ са дефинирани 4 много ясни приоритета. Те очертават пътя напред, фокус върху качеството, прегръщане на иновациите, инвестиция в учителите и, разбира се, обогатяване на преживяването за учениците. Един цялостен и смислен план за растеж. И така, стигаме до финалния и може би най-важен въпрос. Как всички тези правила, принципи и стратегии се прилагат в реалния живот? Нека видим механизмите, които превръщат документите в жива, дишаща реалност. Ключовият механизъм тук е Комисията по етика. Тя е гаранцията, че етичният кодекс не е просто едно добро пожелание. Всеки член на общността, ученик, учител или родител може да подаде сигнал до нея. И точно това превръща кодекса в един наистина работещ инструмент. А ето как тези принципи се превръщат в истински споделен живот. Годишният план е пълен с събития, които обединяват хората. От честването на патронния празник, през математически състезания до дните на природните науки. Всяко едно от тези събития е практическо приложение на мисията и ценностите на училището. И така, целият този анализ ни остава с един финален, може би малко парадоксален въпрос. Обикновено си мислим за правилата като за някакво ограничение, но дали в този случай, тук в тази общност, ясната структура и детайлните правила не са всъщност основата, която освобождава енергия за иновации, за творчество и за истинско израстване?